Здравейте, аз съм Мария, а вие сте с Между нас казано. Днес предстои среща с Красимир Добрев. Жени ме, мамо, жени ме, за тая мома убава. Давай ме, мамо, давай ме, на тая не да ги сдава. Жени ме, мамо, жени ме, за тая мома убава. Давай ме, мамо, давай ме, на тая не да ги сдава. Добре дошъл за първи път в Между нас казвам на Красимир Добрев. Много ми е приятно. На мен е също, Мария. Много благодаря за поканата. Радвам се, че ме покани в това чудесно предаване. Много се радвам, много ще се радвам да си в добро настроение, за да можем да разкажем подробно, надълъж и нашир всичко за теб на нашите зрители. Обещавам, че ще бъда в много добро настроение. Да започнем от там. Нашите зрители за първи път те виждат в ефира. Познавате вече, така може да се каже, от няколко месеца виждат твоите песни в Фулклор ТВ, но да кажем, че не знаят почти нищо за теб. От кой край си и къде си израснал всъщност и кога се появи така любовта към народната музика? Аз съм от град София. Роден съм и съм израснал тук в София. Само че любовта ми към българската народна музика, към българския фолклор и конкретно към шопската песен започна още от много малък. Моите родители слушаха много народна музика. Всъщност баща ми е музикант, беше музикант. И оттам придобих любовта към народната музика. Аз всъщност първо започнах да се занимавам с сръбска музика. Почнах да изпълнявам сръбски песни. И в последствие вече започнах да слушам тракийска музика. И на трето място дойде шопската музика и тя ми стана любима. Чак не ми се вярват, както ми казваш, защото в гласа ти, когато изпълняваш песните, се усеща пеенето на тези изпълнители с едно от старата школа, от старото поколение. И можем да кажем, че в днешно време са много рядко с мъжките гласове като тебе, които като чуеш, и да си кажеш и как пее, като от едно време, защото не го казвам изобщо, не казвам, че сега пеят лошо хората, но гласовете вече толкова много са се изменили, самия подбор на песните е много по, всеки по-съвременен, усъвременява се, да. Докато ти носиш така полъхът от преди. Как си го постигнал това нещо? От кого си се учил? Това ми беше целта. Точно това исках да постигна в пеенето. И с много слушане на старите народни певци, Недялка Керанова мога да посоча, Павел Сираков, Павлина Горчева, Славка Секутова, Борка Тричкова. Това са все изпълнители, които много съм слушал, от които много съм се учил. Винаги съм се стремял да запазя този полъх, както каза ти, от едното време, да се придържам към тази автентична обстановка, да. Песен и така. Каза, че от малък пееш, да. От родителите ли е тази любов към музиката, от бабите ли, от къде така при тебе може да се, като се върнеш много назад във времето? Мога да кажа, че от родителите и конкретно от баща ми, защото той беше, както казах, музикант. Чичо ми също е музикант, баща ми беше акордеонист, чичо ми цигулар, дядо ми, бащата на моя баща е бил за времето си перфектен цигулар, много добър цигулар. И то се предава. И ти е нямало как да, какво друго да се случи, нали? Някакси път е бил предначертан. Да. Аз всъщност като малък исках да свиря на цигулка. Това ми беше мечтата. Обаче, когато започнах от време на време да си препявам и всеки ми казваше, че ти много добре пееш, по-добре се пошли. Не се занимавай. Не се занимавай с цигулка. А свирал ли си на някакъв инструмент? Не. Или? Не. Не. Просто пеенето така е надделяло. Като тъжи дребни сълзи рони.
Един тъжи како че остави, друг си тъжи како че завари. Собрали се китени сватове, та девойка отрото отродиха. Провикна се ги сдаваме. Някой, който така те е насочил, дал ти е насоките и е казал как, по кой път да тръгнеш или всичко е било на твой вътрешен усет? Абсолютно винаги всичко е било на мой вътрешен усет. Просто с много слушане. Много слушане, изключително много слушане на музика. Мога да кажа, че съм постигнал това пеене. А вече за контактите с определени изпълнители, въобще навлизането ми в народната музика, ми помогна много народната певица Магда Пушкарова. Тя беше известно време мой учител. И после вече се запознах с много изпълнители, насякъде пътувах. Като ми казваш за Магда Пушкарова, какво е да се познаваш с такива хора? Какво можеш да си вземеш от тях, да си откраднеш? Какво ти дават? Ами те всъщност най-малко наблягат на пеенето, повече те учат на традиции, на как да се държиш сценично поведение, как да се държиш с хората и общо взето неща от живота, които много ми помогнаха в пеенето. Участвал ли си на различни конкурси? Така, ако не се лъжи, много пъти конкурсите с песните на Павлина Горчева си печелил, нали така или... Да, участвал съм в много конкурси фолклорни и дано не прозвучи нескромно, но почти винаги вземам първото място. С Павлина Горчева сте се и познавали, нали да, така? Да, бяхме лични приятели, от нея също много неща съм научил и... Тя дори ми беше казала, че единствено ми позволява да изпълнявам нейните песни. Да, да. Какво дава? Ето ти казано, познавал си такива хора, които, за съжаление, в днешно време младите артисти дори няма как, освен чрез записите, които са останали, да се докоснат до тях. Какво ти дава на теб това познанство? Какво обогатява това един човек? И какви хора са били тези личности, които ние вече така или иначе не ги познаваме, не са сред живите? Ами всъщност аз, когато ги гледах в някаква медия или ги слушах на грамофонни плочи тогава и просто за мен това бяха недостижими гласове, певци и така нататък. Впоследствие, като се запознах с тях, се оказа, че това са много земни хора, които просто ти дават една топлота, И те приемат като, как да кажа, като своя чедо, както приемат песните си. Да. А не са били, ето защото каза, че Павлина Горчева, това според мен е такъв комплимент човек да ти каже, че можеш ти да пееш неговите песни, защото повечето от тези изпълнителки знаем колко са ревностни да, към своя репертуар и че така не обичат много да си дават песните. Ами не знам, тя просто... Ние всъщност много малко за кратко се познавахме с нея, но за това кратко време просто тя дори първия път, когато ме чу, каза, ето това е моя наследник. Не знам как го е решила и защо го е направила, но тя много държеше песните и да се изпълняват точно. Аз съм ги наизустил и ги знам абсолютно с диалекти и с всичко. Ветър вее у гора зелена, ветър вее байрак се ветрее, под байрака Дамян чую наче, тежко ранен с девет люти рани, девет рани от девет.
кружи така пътя ти до ден днешен. Как професионално остана ли това да се занимаваш с музика или по-скоро остана като хоби, като една страст? За момента, до момента е професионално. Пък вече натам ще видиме. Ами, аз, както казах, много от малък започнах с участията си и пак за това ми помогна Магда Пушкарова. Бях на 14 години, когато за пръв път пътувах с имена като Димка Владимирова, Любчо Владимиров, Васка Сариева. Това ми беше първия концерт. Еха. И вече продължих нататък. Имах много участие, много ме канеха навсякъде, но бях много млад. Пък сега вече може би търсят млади лица, не търсят. Не, аз си мисля, че за всеки има място, така или иначе. Когато човек обича особено това, което прави, хората го усещат. В нашия ефир нашите зрители те виждат с три песни. Ще те видят с три песни. Две вече са ги видяли. Остава и още една, която скоро предстои да излезе. Как се спря точно на тези три песни? Защо реши да ги запишеш? Ако искаш да разкажеш ми малко повече за всяка една от тях. Куковица, това е една много емблематична песен на Павлина Горчева. И тази песен си бях казал, че рано или късно ще запиша и ако имам възможност, ще направя клип на тази песен. И ето, че се осъществи благодарение на вас и на вашата телевизия и съм много щастлив, че точно във вашия ефир беше дебюта на тая песен. Това е една много трудна за изпълнение песен, но много, много грабва, както се казва. И аранжиментът е направен много добре и колегата, който е акордиониста, който свири акордиона в тази песен, Димитър Балджиев, беше един разкошен, да не кажа най-добрия акордионист в България. И просто музиката, която съпровода, който е, той те предразполага да изпееш добре тази песен. Да. И аз се постарах да го направя. Много бях учудена, когато пусна песните, че има бавна песен. Защото, знаеш ли, в днешно време с много и от твоите колеги дебатираме тази тема така в годините, че стана голяма рядкост да кажа, че просто е почти, както се казва, ако получаваме 100 песни, една ще бъде наистина бавна песен. Как реши да направиш точно бавна песен, защото особено пък и това са първите песни, с които ти се появяваш в ефира, хората не те познават. И ти решаваш да направиш бавна песен, повечето от твоите колеги залагат на бързите песни. Ами всъщност, как да кажа, бавната песен показва техниката, гласа на един изпълнител и когато пък е и такава хубава песента, съвсем сглобката е много приятна накрая. Аз винаги съм предпочитал да пея бавни песни, винаги. И тракийски, и шопски. Винаги, където и да участвам, започвам с бавна песен. Какво ти дава на теб това? То едно е да покажеш да майсторлъка, но на самия теб какво ти дава това? Удовлетворение. Обичам да изпълнявам бавните песни. Кой че мене милно да разока. Мой бракя сиви глабета, кой че мене на собор да води. А мои сестри, мои росни китки, кой че мене китка да набере. Провикна я се китени сла. Преди да изпратиш песните, които ние да прослушаме, не мога да не го спомена, че Ивайло Герасимов
ми се обади и ми каза, аз ще ти, може ли да дадеш имейла, за да ти изпрати един мой колега песни. И аз му казвам, ох, Ивайло, кой сега ще ги пражда? И той казва, той няма самочувствието, че е певец, нещо голям певец, но пък вика, ще видиш, че пее много хубаво. И така като ми каза, направо си представя, просто си представя какво ще чуя. И когато ми казвам, когато ми ги изпрати песните, и особено аз пак казвам, първата песен, която чух, беше тази. Казвам, не, нещо има грешка. Защото много хора, които изпращат записи и така, хора, които да кажем, че нямат толкова качествата на изпълнители, но пък имат самочувствието на изпълнители, докато при тебе някак си обратното, имаш качествата, но пък нямаш това самочувствие. Ами как да кажа, Мария, не че нямам самочувствие, просто самочувствието трябва да бъде с покритие. И когато е заслужено, когато хората го оценят, тогава вече мога и аз самия да се аплодирам. Другата песен, която виждаме, е авторска песен. Авторска, нали? Да. Но пък е направена така, че много не издава това, че е авторска песен. Не може да се каже така от километри да иличи, че е авторска песен. Как дойде идеята за тази песен и така, как я сътворихте? Тази песен трябваше да участвам в едно телевизионно предаване и трябваше да имам авторска песен. И се събудих през нощта в 2 часа и до 4 часа я бях направил песента. И тя даже още не беше така, нали, добре оформена, но в последствие по текста нямаше какво да се направи, но аранжимента и мелодия и всичко друго се пипна тук, там и стана песента. Текстът е твой и музиката? Да. Текстът и музиката. Аранжимента не е мой. От къде дойде вдъхновението? За жени ме мама. От любовта. Без любов не се получават нали, песните. Да. Когато обичаш, когато... Всъщност изкуството, песента е като любовта. Не ти ли мине през сърцето, значи... Не става. Не се получава, не се нали? Получава. Да. И остана още една, третата песен. Да. Ветър вее. Каква е тази песен? Ветър вее е една много хубава песен. Тя е на Славка Сакутова. И понеже аз съм пътувал по концерти с нея, и тя още преди ми беше казала, защо не вземеш да я запишеш тази песен, много ще ти отива. Тя е мъжка песен. И не се мина много време и я записах тази песен. Кое е водещото, което така надделява, когато си избираш песните? Защото е много тънък момента за това. Кое при тебе е водещото? Как избираш точно коя песен да запишеш? Кое те грабва най-много? Специално за бързите, за хороводните песни е много важна мелодията. Трябва песента, особено за шопските песни. А песента е хубаво да е закачлива, да е бърза, да развесели хората просто. Те шопските принципно са такива песни. Да. Докато бавната песен просто предразполага, нали, компанията, която се е събрала, да седне на маса и така. Като си стомни налива, руси коси до земи, като се мамо засне за бибели бисери, като си стомни налива, руси коси до земи, като се мамо засне за бибели бисери. Запазва това стилът да бъде спазен, а не да сложиш от малко от тракийското в шопското, малко от шопското в тракийското, пък и от сръбското и да стане нещо четвърто. Защото забелязваме в днешно време някакси стиловете много започнаха да се смесват. Да. Песните да се смесват. Има песни, които са характерни от македонския край, правят ги с тракийски аранжимент, става нещо четвърто. Но при тебе линията някакси се спазва. Кое така държи това ниво и така мярката, по-скоро бих казал? Ами то е някакъв, освен вътрешен усет,
И пак казвам, много слушане. Много слушане на определените стилове. И по този начин някак си успявам да ги разгранича. Има ли пазар днес за тази музика? Мислиш, за народната? Да, за народната. Не. Няма. Колко оптимистично. Ами да, не е оптимистично, но за съжаление е вярно. Защо така? Защо мислиш, че така се случва? Каква е разликата от преди и сега? Когато ето каза, че си пътувал и се смак да пошукарва. Много са различни хората и времената. Просто в днешно време съвсем други ценности има, съвсем друга музика се слуша. А народната музика всеки я харесва, но никой не я слуша. Или много малко хора я слушат. А това, че има толкова много клубове и хора, които танцуват, няма ли някакво връщане според тебе към нея? Или по-скоро казваш, че това е само в танцувалните, защото сме виждали, аз съм виждал в Казанлък, събират се 10 000 души и играят цяла нощ и слушат народна музика. Да, но може би това е за танците, за песните, не знам. Не мисля, че е точно така. Идеи имаш ли за нови песни? Имам идеи, да. Даже ще издам една тайна, ако може. Да. Сега искам с една моя много уважавана колежка, ще изпомена името, казва се Таня Скечелиева, да много направим талантлива. Две дуетни песни. Чудесно! В коя фолклорна област сте се насочили? Ами, тя е от Родопската фолклорна област, аз съм от Човската. Може би ще направим от 3-4 фолклорни области, за да са доволни хората. Затова питам, дали сте си харесали нещо конкретно? Не сме го обсъждали още, но е в проект това нещо. Ще се случи със сигурност, просто не знам кога. Да, много талантлива певица, така че си мисля, страхотно, че... Тя ми пя на сватбата. Така ли? Да. Значи има така и сантимент, който връща в времето. Каза, че е много трудно да се занимава човек с музика, но кое пък не го отказва от този път, който е поел? Знаеш ли, Мария, сега се сещам, преди много години направих едно интервю за един вестник и интервюто ми беше взето от една страхотна жена, няма да я забравя, не я познавах. Божана Попова, и тя ми каза, как искаш да запазиш таланта си? Как ги виждаш нещата за напред? И аз казвам, не ги виждам, нали? Сигурно е трудно да се занимаваш с народна музика. И тя ми каза, напротив, този талант, който ти го е дал Господ, не трябва да се пропилява. И това всъщност... Това те мотивира да продължиш. Да. Ето, виж как една среща таланта е... Таланта е даден, той е даден от Господ за нещо. Да, да, не е напразно. Не е напразно. Да, защото не всеки го има. Особено в такова изобилие, като при теб. Да си кажем както си, както си е реда. И въпреки това, коя твоя черта така ти помага да стигаш до тук? Какво те кара да не се отказваш? Защото, пак казвам, този път е много труден и човек, така, амбицията ли е, любовта към музиката ли е, мечтите ли са, кое така е това на нещо? На първо място е любовта. Просто тази любов, която... Аз много е харесвам тая дума, навсякъде я използвам. Любов, любов, любов. И тук е така в музиката. Да. Просто любовта е водеща. Подкрепят ли те вкъщи, защото ето жени ме, мамо каза, че си женен. Подкрепят ли те във всичко това, което правиш? Абсолютно. Защото не е лесно вкъщи да имаш музикант. Жена ми вече е свикнала. Няма избор. Няма избор, да. Постеля му зелена морава, завивка му на гора листето, а славница само роденка ми, на глава му пиле соколенце, дамянюнак на сокол го. Какво
ти се пее, на човек какво му се пее, защото казват, че песента е това, което отразява моментното му състояние. Точно така е. Зависи какво е моментното ми състояние. Примерно аз вкъщи слушам и опера, слушам и класика, и вечер пък ми се слуша сръбска музика. Могат ли всичките тези неща да живеят в един човек? Могат, как да не могат. Зависи от човека, ако е като мен, е широко скорен, могат. В днешно време, кое запазва мярката и вътрешния усет да не се прекалява, да се пее по този начин, да не се минават границите? Защото това е много деликатна тема. Много е трудно да се каже, да, деликатна тема е, и аз също не мога да намеря отговор на въпрос. Вътрешен усет ли е това? Ами, може би да. Да. Във времето, което се изградило в годините. Направил си авторска песен. Правят ли ти се още такъв тип песни? Защото сега има огромен бум на авторски песни. Предполагам, че си го забелязал. Авторски, но автентични. А сега, какво е това? Какво е това чудо? Много авторски песни, но които просто не ми се коментира. Да. Как се запазиш? Ето тук имах предвид като мярката да я запазиш. И правят ли ти се всъщност, не ми каза, имаш ли още авторски песни, които ти имам, си направи? Да. Имам. Имам, пак предстои издаване, записване, нали, в студио да се запишат, да се издадат. А ти как ги правиш? В смисъл, кое е водещото при теб? Искаш текста да си се запази, естествено, диалектиката? Естествено, че любовта е водещото. Любовта, да. Имам предвид в самия процес, по-детайлният, как се прави една такава песен, за да звучи по този начин, по който ти казваш, да звучи по-автентично. Какво трябва човек да има като набор, или какво следваш ти като стъпки, за да се получи такава песен? Като ми дойде идеята за песен, музиката първо обикновено ми идва, не, някой път и текст, някои думички така ми идват, веднага сядам, почвам да ги, да обикновено, нали, за хороводни песни, забавни по-рядко се случва. И след това вече гледам текста да се придържа към този автентичния дух, който е. Дори ако някоя дума не знам как да я направя, обаждам се, питам, проверявам, но искам да се придържам към този стил и дух. Да, това е много важно, за да може да се запази, за да не личи, както ти каза, от километри, че една песен е правена. И аз някак си мисля, че в днешно време с музиката успяват да се докарат до, да кажем, по-автентичното, по-нормалното, но има голям проблем в текстовете, според мен, защото там е в текста страшно много личи, когато е направен от някой, как думите, самата подредба, самото послание в песента, и някакси много бързо проличава кой я е писал. Да. Ми аз затова пея песни на популярни наши стари певци, тези, които са с автентичния характер. И това вече ме задължава да продължавам да правя дори линия, авторските си песни в този стил. Има ли още откъде да се черпят песни, които са нечувани, които така не са популярни? Има, особено в днешно време, да ти кажа, Мария, пазара на песни е супер голям и има винаги откъде да намериш. По всички медии, YouTube и така нататък канали, насякъде има такава информация, че просто трябва да решиш да я вземеш тази песен, нищо, че е изпята. Аз, примерно, почти не чувам да се пеят песни на Павел Сираков, на Павлина Горчева, на Недялка Керанова се пеят, но за съжаление сега, какво да кажа, трябва да се пеят повече. И тези песни, ако не се записват и не се обновяват по някакъв начин, те изчезват във времето, нали? Изчезват, да. Просто трябва да напомняш на хората за тези изпълнители чрез песните им. Те са хубави, те са много хубави песни, и като им се сложи един малко по-сега съвременен аранжимент, стават разкошни. Какво иска да слуша публиката?
Какво според теб и се слуша на хората? Какво им се слуша? Македонско. Македонско? Да. Защо? Ами, защото то предразполага за маса. А за масата. Може би защото... Не съм против македонската музика, напротив, много я харесвам, но тя е така най-близко до сърцата на хората. Може би защото е по-съвременна, така да кажем, че по-към градската песен спада и по-към така по-близко. По-към сръбската, по-към градската. по-към балканската. Да. С една дума, по-към балканската. Ние го имаме този дух, така че нямаме проблем. Да. Става девойко, да те водим у свекрови двори, тука макя, тамо свекрва. Она тебе рано че разока, да замесиш това бело тесто. Тука бракя, тамо девере, они тебе на соборче вода. Тука сестри, тамо мили сълви, она тебе китка че наберат. Па грабная ги става де. Какво ти дава лично на теб музиката и това да бъдеш на сцена, да бъдеш пред хората? Дава ми един много положителен заряд, който всъщност заряд ме поддържа като певец. Това стимулираме. Човек може ли само с музика да живее и да се изхранва в днешно време? Някои колеги могат, други не. Дойде време, в което е много странно, в което се живее и, за съжаление, културата остава много на заден план. За съжаление, стана почти невъзможно срещите с публиката. Да. Съборите изчезват, фестивалите, конкурсите, почти вече нищо няма останало. Как се отразява всичкото това на един човек от музиката и на един музикант? При всички положения се отразява негативно, но един изпълнител винаги намира начин, дори един човек да има, който да те зарадва, който да те слуша, той ти дава тласък заряд да продължиш напред. Да. Какво ти се иска да оставиш така след себе си, след години, след 5, след 10 години, като се срещнем? Ами, да оставя много песни. Краси, много ти благодаря, че беше мой гост. Надявам се наистина още да показваме още много нови песни от теб в нашия ефир. Беше ми безкрайно приятно. Много си позитивен и ведър. Благодаря ти, Мария. Ти си също разкошна. Ти предразполагаш изпълнителя, да си каже каквото му е. Радвам се много. Винаги си добре дошъл. Ще чакам дуетите. Мисля, че ще бъде нещо много интересно. Наистина е интересно и за нашите зрители. Така, надявам се наистина да имате дразновението в днешно време да творите, защото знам колко е трудно наистина на всеки един от изпълнителите, с колко труд и наистина с огромно количество любов прави всичко, което нашите зрители виждат. Знам, че е вложено много сърце във всяка една от песните. И така, пожелавам наистина да имате възможност да работите, да творите, за да радвате всички наши зрители. Сърдечно ти благодарим, Мария, за поканата. Бъди сигурна, че първо във вашата телевизия ще бъдат представени нещата. Много ще се радвам. Много ще се радвам и до нови срещи. До нови срещи. Пустата не да ги издава, душицата ми изгори. Ако си нея не взема, дано се земя отвори. Пустата не да ги издава, душицата ми изгори. Ако си нея не взема, дано се земя отвори.